Здравейте! Днес е нова година. Честита нова година на всички. Надявам се, че празнувате. Ще покажа по случай нова година един трик с карти на вечерието. Днес ще направя с първото тесте. Старото ще направя. Това е един много добър трик. Това не е, по-скоро не е трик, то е контрол на картата. Нарича се Orbit Control. Избираме една карта, например тая. Сега тая карта мога да я сложа, сега ще я сложа на отпред на тестето. Ето така. Следващия път избираме още една карта, например тая. И пак повтаряме. Сега обаче ще дойде нагоре. Ето така. Надявам се, че това тесте е станало. Сега ще направя и с друго тесте. С Bicycle. Избираме. Избираме тая. Слагаме средата. Прибираме я. И както следва нагоре. И всъщност това беше класическия пас. Класическо прехвърляне. Ето, няма я. Сега картата ще дойде точно нагоре. Сега ще я направим точно най-отдолу. Ето. Идва надолу. Това беше с това тесте. Пробвам с това. С това май няма стане. Идва надолу. Ще се там отгоре. Ето. Идва надгоре. Пак. Сега надолу. Надявам се, че контрол ви е харесал. Скоро може и да направя разкритие, туториал, но първо трябва да се поупражням малко повече, да го правя перфектно. Все още скоро му научих и заради това не съм много добър. Добре, до следващия път, надявам се, че ви е харесал.